Здравейте! Сега ще говорим за клетвите, самопроклятия. Клетви, обети, заричания, обещания, ако сте давали, самопроклятията. Те са много важни. Има обет за отказ от чувства. Има обет за да намразя себе си. Има много видове. Всеки път човек като се ядоса или ще проклина, или ще даде клетва, обет за нещо. Обет да се отрека от живота си. Има и такива обети. И те са много лоши, защото всяка дума, която ние кажем, тя се отразява в Вселената и се връща към нас обратно. Обратно, но с много повече сила, с по-голяма сила. Двойно, тройно, четворно. Зависи какви клетви и обети сте дали. Самопроклятия. Те са мога да кажа, аз от себе си, от собствен опит знам, защото и аз съм лъгана, подигравана и сама съм си правила самопроклятия. Повече няма го погледна, да не го виждам, да умре. Това са много лоши неща. Затова казват хората, внимавайте, не е важно какво влиза в устата, а какво излиза. Точно така. Но за щастие имам прекрасни техники, с които може да се обработят. Защото ние носим проклятия и от рода, от нашата родова система носим проклятия. И ги изживяваме и преживяваме. Понякога се чудите, защо ми се случва едно и също нещо. Не мога да живея, да си намеря партньор и да живея щастливо, свободно, да съм изобилна. Защо нямам пари? Няма да имате. Да, много е, толкова е лесно и разбираемо и просто. Няма и да имате, защото сте се зарекли за нещо, защото сте дали обет, защото сте се самопроклели и за това няма и да има. Аз също съм го правила. Но чрез практиките, които имам, мога да кажа и да дам гаранция, че всичко се изчиства и се получава много добре. И щастие, и изобилие, и изобщо късмет. За да ви върви в живота, трябва да направите нещо. Иначе няма как, не става. Аз го направих. Направих и то големи крачки, и то смели крачки. И слава Богу, много съм добре. Щастлива съм, изобилна съм. В момента се дипломирам. Май месец. Щастлива съм. Просто е невероятно. Благодаря. Ако желаете помощ, аз съм тук.